Добро утро. Ден 8. Току-що излизам от хостела в Редондела. Ще изпия едно бързо кафе и тръгвам към Понтеведра. Que podíamos hacernos un selfie con el fondo. ¿Solo? Bueno, a mi albergue. Tu fratello. Днеска е много се съжалявам на деня. Чувствам се, все едно мога да вървя до Сантяго. Пълна съм с енергия, нищо не ме боли. И да, изкачваме се прекрасния терена през гората. Нагоре-надолу. Но да, просто от тия дни, в които се чувстваш в форма и чувството е прекрасно. Последните няколко часа вървях заедно с Пилар, която е учителка по оперно пеене в Мадрид. След това се сбогувах с Нина и Даниела и с приятели се насладихме на фестивала в Понтеведра. С Детмер решихме да вървим заедно от Понтеведра до Сантяго и щяхме да се срещнем след 2 дена. Аз изчаквайки го в Понтеведра, но тъй като пожарите бяха близо до него в Луго на Камин Примитиво, той реши да дойде ден по-рано. Разходихме се с Тереза из Понтеведра, срещнахме се след това с Ема от Джирона и Даниеле от Италия и се разходихме заедно, пихме сангрия и се прекарахме чудесно.